Разглеждаме софтуера Smart Tracker и проверката на маршрут, който е изминат от превозното средство за определен период от време. Използвайки тази функционалност, можете да проверите лесно дали автомобилът е ползван по предназначение. Основните секции, които разглеждаме, са списък МПС, в който се съдържат всички автомобили с поставено GPS устройство, списък за следене, там се съдържат всички автомобили, които ще проследяваме, и географска карта, върху която реално се извършва проследяването. За да направим проверка на изминат маршрут, избираме произволно МПС и чрез привлачане с мишката го поставяме в списъка за следене. Чрез дабъл-клик то се позиционира коректно върху географската карта. За да опресним маршрута, който е изминало МПС-то, чрез десен бутон и опресни следа, в диалоговия прозорец избираме периода, за който бихме искали да получим маршрут. Той се начертава върху географската карта, като за по-добра визуализация може да използваме мишката, за да намалим или да увеличим съответно картата. При натискане на бутона плюс се показва подробна информация за периода на движение на автомобила. Той бива разбит на отделни интервали, като маневри, движение и престой. За да може да разгледаме по-подробно едно завършено движение, избираме с двоен клик върху него и върху географската карта се начертава началото и края на движението. За по-добра визуализация може да отворим секция графика на следата, където е описана скоростта за конкретния период на движение. В секция точки от следата може да видим подробна информация за техническото състояние на GPS устройството, както и подробни географски координати, като дължина, ширина, скорост, ъгъл на движение и подобни. За по-добра работа със софтуер Smart Tracker и по-лесна обработка на информацията в него имаме възможност за допълнителни настройки чрез цветовите индикатори, както и за допълнителни ръчни настройки за опресняване на следата или така наречения маршрут. Бихме могли да избираме конкретни датчици, които да се визуализират в текстовото поле тук, както и да даваме по-конкретни настройки на следата, като например да избираме конкретни параметри от сорта на разстояние, пробег, състояние на двигателя, които да бъдат онагледявани върху основния работен прозорец. Показахме ви удобно и лесно проследяване на изминат маршрут от конкретен автомобил за избран от нас период от време.